Момче, къде отиваме ние? На Санданс. Не. Отиваме на Рила Фън парк. На Рил Фън парка. Возиш ли на влакчето? Да, манки на бавното. На бавното влакче. Маги, ти ще се возиш ли на бавното влакче? Виж? Ще се возиш ли на бавното влакче? Да. Да. Сега мием колата, за да е чиста. Да. После да отиваме там. Дойдохме малко да забавляваме децата в Рила Фън парк в Белица. И оттам може да си вземете нещо за хапване. Тук има много забавления за децата. Люлки, катерушки, батути. Макчи! Айде, Магинце, катери се! Айде! Много интересна чешма. Дървена. Има безалкохолни. И отиваме да си купиме билетчета за влака. Маги, ще се качваме ли на влака? Интересно направени къщички. На смърфовете. Има място за сядане и наслаждаване на уникалната гледка. Ела, Макчи. Айде ще слеземе и долу да видим тата отдолу и бата. Ела. Ела, виж колко е хубаво надолу. Вятърна мелница. Е, тук ще махнем на бата. Искаш ли? Тончи! Тончи, къде е мама? И Еленче. Маги, хубаво ли е тука? Хубаво ли е, Макчи? Да. Дадоха ли ти да се качиш на влакчето? Да. Качи ли се? Да. Не. Ще се качиш другата година, защото си на 2,5. Ела да влезем вътре, Маги. Хубави прозорчета има. Малки мебели. Седни тук, Маги. Седни да те снимам. Ти на малка масичка ли си? Ау, тук има легалца. За малките смърфчета, нали? Като вашето легло с бате. Ела тук.
Тонче, виж, тук има и къщичка, виж. Ще се качиш ли? При мечките ли отиваме? Да. Супер! Колко много бял равнец има. Снимаме ли всички заедно, Тончи? Тонче, ела. Ела тука. Да, е така искаш. Махни на камерата. Мама, така искаш да бе в Real Life. Добре, махни на камерата. Къде си ти? Хубаво ли беше на влака? Да, Колко пъти се вози? 2 пъти. 2 пъти. 2 пъти казах. 2 пъти се казва. 2 пъти. Искаш ли пак? 2 пъти не. Искаш ли пак? Да. Е 5, нали мам? Ами искаме едно. Дай ръчичка. Докато има сила да се изкачи тук ли? Не, какви си гони списи на продължава? Айде, Макчи, иди на малката парзалка. Ела, пиленце. Айде, Магинце. Аз не мога да дойда, не? Маги, ти на малката парзалка, нали? Ей, тук на тази зелената. Качвай се по стълбичките. Давай по стълбичките. Давай, Тончи. Пускай се тука. Ей, тук на зелената. Гледай го. Къде си, бе? Браво! Пускай се. Давай, раз, два. Сядай долу. Давай. Браво, Маги! Маги, там има една лилава. Ела да идем на лилавата. Давай, ще идем ние на къщичката. Да видим какво има вътре. Какво има? Прозорчета. Детска къщичка. Можеш да видиш къде е бате? Дай да те тигне. Вижда ли се бате? Айде, не се вижда. Тончи, можеш ли да си покатериш нагоре? Тонка, и аз искате ли нагоре? Хвани въжето и скачай нагоре. Хвани въжето. Там е най-хубавото във. Давай. Давай. Много е високо. Стъпвай с крачетата и се набирай. Трябваше да скоча. Давай. Стъпи тук. Тук, виж. Е, тук кръчето. Тук. Айде, давай са нагоре. Давай. Давай. Така, браво. Давай, пъни се горе. Айде. Мандамено. Махни. Тук, Маги, на зелената, давай. Добре. Ти на смейката моля да минеш? Много ясно. Не. Как да не мога? Мария на змейката. Давай, ставаш за игри на волята. Давай, Маре.
Цената за билета за децата е по 15 лева. За да използвате да се катерят на къщичката, на парзалката. Те са няколко. На 2 надуваеми замъка. По-точно един надуваем замък и един, на който може да се катериш с въже нагоре. Е по 15 лева на дете. Като за въженото децата трябва да са до 30 кг. Можем да се натовариме накрая в багажника. Ой, тръгне, бе. Или едно теленце.